Здравейте! Това е подкаста на Уикенд. Днес ще говорим за Наруто. Сигурно се чудите какво е Наруто. Наруто е японско аниме, създадено от Наташи Кишимото. В него се разказва за живота на Наруто. На момче на име Наруто. Сигурно се чудите кой е Наруто. Наруто е момче, в което е запечатан лисицата демон. Лисицата демон е убила майка му и баща му като млад и затова всички го мразят, понеже са мислили, че той сам го е направил. Има 10 вида опашати чудовища. Сега ще ви изредим класацията. С първата опашка, т.е. най-слабите, са с по-малко опашки. Първа опаш с една опашка е Шокакост. С две опашки е Мататаби. С три опашки е Исоби. С четири е Сонгоку. С пет е Кугу. С шест е Сайкен. С седем е Чумет. С осем е Гуйки. И с девет е Курама. А 10 е сборът от всички демони в едно. Всички хора го мразят в академията, защото той влезе в една академия, всички хора го мразят и също в следващото, защото има този демон в него. И големият проблем е, че никой не му казва, че баща му е бил най-големия Хокаге в неговото селище. Най-могъщия. Да. За разлика от Наруто, Саске, най-добрият му приятел в минало, е пълната му противоположност. Въпреки, че и двамата си губят родителите като малки, Саске има по-голям брат на име Итачи, който всъщност ги убива. Те двамата са едни от последните оцелели от Учиха клана. Учиха клана е клана на огъня, с който има специални очи и специални техники, които са един от най-старите кланове. Тези очи използват за... За предвиждане на атаки, не стават за виждане на чакра, затова има съвсем други очи, наречени Бякоган, обаче сега няма да ви разказваме за Хюга клана. И освен това има специални други степени на очи, те, които правят различни неща. Тези очи се наричат чарингани. Да, това е тъжната история на Саске. Да се прехвали на Сакура и Ино. Ино е запаричката на Сакура, която е руса, а Сакура има розова коса. И двете обожават Саске, затова са запернички. Обаче едната притежава особеност. Тя е Сакура, която е като раздвоение на личността в главата й, Инер Сакура. Тъжната история между Сакура и Ино, че те преди са били най-добри приятелки и са се разделили заради Саске. Сега ще ви поразкажем за академията и ранковете в... Академията. Първо ще разкажем за ранковете. Има различни видове ранкове и колкото по-висок ранг си, толкова по-опасни мисии можеш да отидеш. Има нинджи в академията, които не ходят на мисия, а може само да гледат. За примери. Има генин, който е един от най-низките ранкове и ходят само да управят ниви и да помагат на хора. Има чунини, които е една идея по-висок ранг и могат да ходят на мисии, които предпазват някой. След това идват джонини, които са още по-високи ранкове и това свързва учителите на тези, които вече са генини. След това има анбу, което е група, която е с още по-висок ранг и отива на още по-опасни мисии, които са по-специални. И най-накрая има хокаге, което може да се каже, че е нещо като президента на селото. Сега ще ви разкажем за чунинския изпит. Така, на чунинския изпит има много видове нинджи от различни села. От пясъка, от звука и най-различни. Гара е едно специално дете, което държи демона с една опашка. Той всъщност, откато е бил малък, не е чувствал толкова много емоции. Има един пясък, който го е защитавал. Той ще бъде за после, ще го изкаже. Но всички са били много се страхували от него. И един ден леля му се опитала да го убие. Но... той е спрял и казва, че баща му се опита да убие в един вид. Тоест леля му е посланица от баща ми за убийство. Да. Гара. И в инцидент Гара без да иска я убива. Да, без да иска това нещо. Всъщност, много хора мислеха, че този пясък е бил от неговата опашка демон, но това е всъщност било от майка му да го защити, защото тя много се страхува за него, защото когато е бил малък, е бил много малко бебе. Той е бил много мразен от всички и един ден имал брат и сестра. Това един ден отишъл на също на този изпит и той се опитал да убие някои други хора
И брат ми се само казали да направи това, защото да не се убива хора не е добре в един вид. Да, на изпита също така има един много специален човек, на име Орочимаро, който убива бащата на Гара, за да се маскира. Орочимаро е един от великите сайнини, с неговите другари Джирая и Цунаде. Накрая, след като са завършили обучението си под крилото на третия Хокаге, се разделят. Джирая отива да събира информация, Цунаде отива в клубове да играе покер и тем подобни, да печели пари, а Орочимаро отива към тъмната страна и е срещу Коноха, което е селото на Наруто. Сега ще поговорим малко за чакрата. Чакрата е нещо като местна енергия. Тя е разположена по цялото тяло и има общо 64 точки. Също колкото повече чакра имаш, толкова си по-силен. Чакрата може да се концентрира в едно място, например в ръцете, краката и косата. Но Наруто, в който е запечатан лисицата демон, т.е. Курама, има с една точка повече, която може да се активира, когато е ядосан. Чакрата може да се предава от всяко част на тялото, например кръв, коса, очи, не знам, каквото може да помислите. Сега ще ви кажа за Шарингана. Шарингана е специална техника, която само един клан може да използва. Учиха. Учиха са родени така, че да мразят всичко или всички, но въпреки това могат и да обичат. Шарингана се активира, когато загубят, но някой много ценен за тях. Всеки път, когато изгубят някой, техният Шаринган се еволюира. Първоначално започва само да може да имитира на опонента движенията. Тоест други техники. Да. Да ги проследява чрез чака и да им прави илюзии. Като после, нали, като еволюира, започва да усилва се генджутсуто, което е илюзията, и да става всичко по-силно и по-добре да може да имитира и тем подобни. Докато не стигнем до Мангекю Шаринган. Шарингана, като еволюира в Мангекю Шарингана, се усилва всичко повече и има още една техника, която може да си ползва. Може да използва Цукуйоми, за да ти направи илюзия, все едно те измъчват за 72 часа или повече. Или може и други. Също така, след като еволюира повече, може да прави една специална техника на име Аматерас. Аматерас е черен огън, който никога не може да бъде изгасен с вода. Само този, който е направил техниката, може да го изгаси. Също така има една друга техника на име Камуи, която ти дава шанс да се телепортираш където си искаш, все едно се засмукваш в черна дупка или да ти изпраща в друга своя собствена селена, където можеш да отидеш само ти. Но разбира се, примерно, ако дадеш едното си око на някой твой приятел или нещо подобно, или той ти го вземе, той си го сложи, нали си го вземе, той може да използва твоята техника и да отива в същия свят, който и ти. Сега ще ви разкажем малко и за клана Хюга. Има сведения, че кланът Учиха, който споменахме по-рано, е произлязъл от клана Хюга. Също и Шарингана произлиза от техните специални очи, т.е. очите на клана Хюга, които се наричат Бякуган. Тези очи са много специални, защото те концентрират чакрата в очите си и могат да виждат чакрата на другите. Затова са много силни и могат да удрят на слабите места на другите опоненти, за да ги парализират или такива неща, което е важно, разбира се. Клана Хюга също е един от най-старите кланове, също следвано от Узумаки клана и от Харуно клана. С Бякугана също така може да се ползват различни техники. Една от тази техника е наследство от Хюга клана Кайтен, която е като прави си щит от торнадо, така да се каже, което отблъсква и наранява противника. Този щит е от чакра. Също така има и специални движения, с които можеш да удариш точката на чакра на другия противник и да предизвика силна болка в него. И нещо подобно. Също така Бякугана може да бъде използван, за да се гледа през дадени предмети. Примерно, ако не знаеш къде е някой или трябва да го намериш, защото има твърде много неща около теб, можеш да видиш през тях чрез Бякугана и да ги намериш, защото можеш да им усетиш чакрата. Също така е полезен за разпознаването на двойници. Също може да блокира чакра, както казахме по-рано. Да вземе, например, Неджи Хюга. Както казахме по-рано, има 64 точки на чакра. Неджи Хюга
може да ги блокира всичките. Но като се биеше на чунинския изпит с Наруто, Наруто си използваше 65-та точка на чакра, където е Кюби. Корамата, да. Лисицата демон. Да. Наруто го победи, защото Неджи не я беше блокирал. В Хюга има две семейства. Първо, ако примерно имаш брат, който е преди теб роден и само си ти и сте близнаци от главното семейство, този твой брат става от второстепенното семейство, което им се бие специален печат, за да защитава главното семейство. Тоест, то става като един вид копие на другото семейство, което замества и трябва да го пази. Обаче, син на второстепенното семейство не може да притежава главната тайна на Бякогана. Така че е... Малко объркано. Малко объркано, да. Да. Плюс това второстепенните и първостепенните семейства на Хюга връждуват от доста време, защото второстепенните не са доволни. И да. От това, че не могат да знаят тайните на Бякогана. Но... Следващите герои, за които ще ви разкажем, понеже са свързани по история, са Пейн / Яхико, Конан и Нагато. Нагато е този, който контролира Пейн, така да се каже, защото Пейн не е точно жив. Но ще разберете сега, като ви разкажа историята. Един ден в семейството на Нагато нахлули нинджи от Коноха и убили цялото му семейство, освен него. Той започва да скита и да моли за храна, така накратко казано да пороси. Един ден се видял с Яхико и Конан. След като се видели, решили да споделят техните вещи и да живеят заедно, обаче за да си изкарват храната, са крали. Един ден решили да върнат нещата, които са откраднали, и така и направили. Просто продължили по пътя си и видели легендарните санили – Орочимаро, Цунада и Джирайо, докато все още са били заедно. Орочимаро искал да ги убие тези три малки деца, обаче Джирайо решил да ги обучи. След много време обучение накрая трябваше да ги остави, за да се върне в Конха, понеже те били в селото скрито в дъжда. Те пораснали и станали шиноби от селото скрито в дъжда, но един ден са ги предали и се опитаха да убият Конан. В същия ден казах на Нагато да убие Яхико или Конан ще умре. Той не знал какво да направи, затова Яхико се самоубил, като се забучил в коная, който Нагато имал в ръката си. След това Нагато се е бесил и е призовал най-силното бижу, което са демоните. Тентеоса. Нали, след всичко това всички са били побягнали или мъртви и реши. Обаче вместо да заровят Яхико и да го погребат, Нагато се свърза с него чрез много дълги пръчки, така да се каже, и сега по тялото му изгледа като пирсинг. И чрез него той го управлява с Ринегана си, което е една, за което ще ви разкажем по някой друг път. И чрез Ринегана си го управлява и може да се каже, че му е нещото марионетка, обаче му го управлява с чакра. Конан пази Нагато, който в същото време изпълнява мисии за Акацки. А сега ще говорим за Мадара Учиха. Мадара Учиха се ражда по това време, когато още не съществували села. Мадара всъщност е бил възпитан в такова семейство с много строга дисциплина и е станало така, че всичките му братя измрели, а останал само Изуми. И той бил най-ценното нещо, което му оставало на него. Враждебният клан на кланът Учиха бил кланът Сенджу. Веднъж Мадара Учиха се среща с Хаширама Сенджу. Те стават най-добри приятели, но те не си казват фамилиите, понеже са враждебни кланове. Но веднъж бащите им разбират за тяхното приятелство и се сбиват на една река. След това те, Хаширама и Мадара, просто се разделят. След време те пак се срещат, само че на бойно поле. Тогава Тобирама, братът на Хаширама, убива братът на Мадара, Изуми или Изума. Заради това Мадара намразва още повече кланът Сенджу и
понеже Хаширама искал да направи мир между кланът Учиха и кланът Сенджо, Мадара го принудил да убие или себе си, или брат си, Тобирама. Хаширама решава да убие себе си, но Мадара, понеже не иска това да стане, решава да го просто да направи мир без жертви. Това прави първото село, Коноха. Селото скрито в листата. Но понеже Хаширама става Хокаге, първият Хокаге, Мадара разбира, че на него не му вярват много и без съответствие на клана, той си тръгва, а след време се връща пак, само че призовава Курама, демонът с 9 опашки, за да унищожи селото и клана Сенджо. Но Хаширама го спира и го побеждава. Мисли, че го убива, но Мадара го е предсказал, т.е. той не умрял, така да кажем, в битката между Хаширама и Мадара. А се скрил в една пещера и се подключил към един апарат, който го поддържал жив. Там той направил един план, в който нужно е било да се използва Цукуйоми. Цукуйоми е една като червена луна, така да се кажем, която държи всички под контрол. Мадара по това време има Ринеган и той го дава на Нагато, за който казахме преди малко. Също той намира Обито, Тоби, и прави нещо като изигра на смърт на най-добрата му приятелка Рин, което обръща Обито на негова страна, за да осъществи проекта си с червената луна. След много време Мадара доверява проекта си с тази червена луна на Обито и се отключва от този апарат, който го поддържаше жив, и умира. След много време той е съживен на четвъртата шиноби война с една специална техника – Едо Тенсей. Тя е създадена от Кабото и Орочимаро. Кабото е нещо като помощник на Орочимаро, а Орочимаро е нещо като местен учен. Те намират ДНК-то на Мадара и го възраждават на четвъртата шиноби война. Тогава той разбива просто целият четвъртия алианс и отива да се бие с Саске и Наруто. Той ги побеждава без много труд, но черният Зецу, който всъщност Мадра е мислил, че той е създал белият Зецу, се появява черния Зецу. Мадра мисли, че точно той е създал черния Зецу, но черният Зецу всъщност е създаден от един друг човек, който ще кажем по-късно. Той го предава, белият Зецу го убива и възраждава Кагуя, която всъщност е негова създателка на черният Зецу и е изобщо създателка на светът на Шиноби. Също Мадара искал да стане джинчурикито на демон с 10 опашки, Тентейл, но той прекрасно разбирал, че мъртвите не могат да станат джинчурики. Затова той използва една специална техника и става, да кажем, пак жив. Сега разказваме историята на Кагуя. Извънземни бог, който е дошла на Земята. Тя е много силна и не може да кажа точно колко е силна, защото няма точни мерни единици, но е най-силният човек, който до сега знаем в Наруто. Тя, когато се използва нейните сили, става синя. И това е нейната чакра, която предава от другите. Преди това няма всичките тези техники, защото, да, както казахме, тя създава чакрата. А преди това е нямало чакра, шиноби и джунини. Да, джунини, такива неща. Нямало нинджи. Имало е хора, които са воювали. Средновековието. И дошло един човек, който просто ги сменил всичко. Тя получила два сина от един лорд, но тези два сина се запечатали. Защото Кагуя е имала нещо като параноя и е мислила, че други хора от Отсуки клан, който всъщност е кланът на Кагуя, да, ще дойдат и ще унищожат тази планета. Защото ако я намерят тук, ще дойдат и ще унищожат планетата. И Кагуя е решила да вземе абсолютно цялата чакра, да си я върне на себе си, която тя дала на всички, на всички хора. Тя решила да си я върне на себе си. И нейните две деца, за да предотвратят това, се запечатали. Но преди това тя е застала точно този черен Зецу, който запечатал Мадара.
Тя го е създала за да я отпечата. В един отпечатване да я махне от мястото, където е била. Много векове след това тя съживява. Главно за което обидът е предизвикал четвъртата тишина война е да отмъсти на всички хора и да отмъсти за Рин. Това беше първият епизод от подкаста за Наруто от Цвета, Диди, Ани и Гери. Благодаря за вниманието. Надяваме се, че ви е харесало. Та-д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 а-